Над 19300 са проверките, извършени от Главна инспекция по труда през изминалата 2022 година. Това сочат отчетните данни от контролната дейност на агенцията. Установените нарушения са над 49 000. Проверените питейни заведения и малки търговски обекти са над 2500, а констатираните нередности са близо 4200, от които над 2200 касаят осъществяване на трудови правоотношения. Лицата, установени, че работят без трудов договор, са 213. Специална акция е била проведена и срещу работодатели, които системно наемат служители без договор. Над 70 служители от проверените 707 фирми са били без такъв. През миналата година са установени и близо 3400 работещи без регистриран в НАП трудов договор.